На 15 април тази година беше открита изложбата Епопея на тракийските царе в Лувъра. Над 1600 експоната от 17 наши музеи са изложени в най-известния музей в света – Лувърът. Миналият път в предаването Капиталът говорих за предишните обиколки на българските съкровища, провокиран от поведението на министъра на културата и премиер-министъра, които представиха събитието като първо, единствено и уникално по рода си. Това се оказа, че не е вярно. Изложбата, макар и в не този вид, е обиколила почти целия свят и е предизвикала впечатление многократно по-ефектно от това, което предизвиква сега. Днес в предаването Капиталът продължаваме темата, но ще я представим от друг ъгъл. Дали изложбата трябва да обикаля света или ще бъде по-добре, ако светът дойде тук, за да я види? Културните ценности трябва да станат достояние на всеки човек. Така е по принцип. Но при тяхното транспортиране винаги съществува риск от увреждане, който съкращава живота на безценни находки. Стигаме до фундаменталния въпрос. Разпространението на културните паметници ли е по-важно или тяхното опазване за бъдещите поколения? Много политици са използвали безценните български находки, за да правят своя пиар. Историята помни моменти, когато тракийските съкровища се превръщат в дипломатическо средство за стопляне на отношенията между цели държави. Това обаче си има своята цена. Паметниците на културата са материални предмети, които се съхраняват при специален режим. Преместването им от едно място на друго, макар и с идеална цел, съкращава техния живот. Има регистрирани няколко случая, в които безценни паметници на културата биват повреждани. Вижте повече за опасностите, които съществуват при прекомерното експлоатиране на културни паметници. Започва Капиталът. Вие твърдите, че с Панагюрското златно съкровище са извършени цяла редица стопански престъпления. От кое да започнем първо? Да започнем от началото. Добре. Как държавата открадна Панагюрското златно съкровище? Отговорът е много прост и елементарен. Държавата открадна Панагюрското златно съкровище от неговите законни собственици, чрез издаване на документи с невярно и подвеждащо съдържание относно собствеността на земята, на която е открито съкровището. И веднага да уточним детайлите за незапознатите граждани. В 1949 година братя Дейкови намират Панагюрското златно съкровище на нивата на Георги Нетков Топалов. Частна нива. Общинската администрация тогава издава документ с невярно и подвеждащо съдържание относно тази собственост, като твърди в тези документи, че земята е държавна. На тази база присвоява Панагюрското златно съкровище от законните му собственици, които, съгласно закона за старините, са собственици на това, което са намерили. Доста по-късно, отново чрез издаване на документи с невярно съдържание, това съкровище е отнето и от РАМ Пловдив. Това е историческия музей в Пловдив, така ли? Да, археологическия. Археологическия. Това е районния археологически музей в град Пловдив. Заповедта, която те притежават, гласи, че Панагюрското златно съкровище трябва да бъде инвентирано в наим при БАН. Обаче се оказва, че Панагюрското златно съкровище никога не пристига в този музей. След като е отнето от Пловдив, тръгва на големите си турнета от 1974 година под патронажа на Комитета за култура и изкуство. Да. И обикаля света доста години. Но практически... 10 поне. Да. Но практически заповедта на Людмила Живкова никога не бива изпълнена. А каква е заповедта? Заповедта е Панагюрското златно съкровище да бъде заведено в наим при БАН. Националния археологически институт и към музей при Българска БАН. академия на науките. Точно така. Тази заповед никога не бива изпълнена. След големите си турнета, Панагюрското златно съкровище отново незаконно и отново чрез издаване на документ с невярно съдържание бива вписано в НИМ София, 1982 година. За да бъде вписано там, трябва да има заповед на министъра на културата, която да постановява това вписване.
Оказва се, че такъв документ няма. На всичкото отгоре, в приемо-предавателния протокол, инвентарните номера на съкровището са грешни. А в книгата за временно ползване размерите и теглото на съкровището са грешни. Тоест не съвпадат с предишните му измервания. Да, това е може би най-големият проблем. Става въпрос за разлика от килограм и няколко стотин грама, доколкото си спомням. Най-голямата разлика е в годините килограм и 520 грама, а между първото и последното измерване е 1 килограм 307 грама и 3 милиграма. Тоест, 1 килограм, между 1 килограм и между кило и 300 и кило и 500 разлика в теглото на Панагюрското златно съкровище, Да. ако гледаме по документите. Точно така. Веднъж е с кило и половина по-тежко, друг път по-леко. Защото това някакви специални свойства на златото ли са? Или? За да установим това, трябва да направим една експертиза за автентичността на съкровището и би следвало резултатите от нея да бъдат оповестени публично, защото това е съкровище с огромна стойност. Не говоря само за финансовата страна на въпроса, това е едно съкровище с огромна духовна стойност. Да, за целия български народ и за целия свят, защото е плод на творчески и човешки гении. Добре, какво е твоето обяснение? Защо е така? Или първо да се върнем на експертизата. Правена ли е такава експертиза? Има твърдения за няколко такива експертизи през годините. Обаче, странното е, че няма документи. Има данни, че такива експертизи би следвало да бъдат направени още 1974 година, когато Людмила Живкова заповядва да стигне в Наим-Прибан това съкровище и никога не стига там. Има данни, че 1996 година би следвало да бъде направена такава експертиза заради сигнали подадени към прокуратурата на Република България. За стопански нарушения. За стопански нарушения. Тези документи липсват отново. Последната експертиза, в кавички, която беше назначена от Божидар Димитров Стоянов, настоящия директор на НИМ София. Национален исторически музей. Да, между другото, същата институция, за която преди малко ви казах, че стопанисва незаконно това съкровище от 32 години, се оказа изведнъж, че данните от тази експертиза биват засекретени. Каква е причината? След като закона за културното наследство изрично постановява цялата научна документация в научните архиви на музеите да бъде публична. Какво крият уважаемите чиновници? Да, това е сериозен въпрос. Това е сериозен въпрос, на който би следвало да отговори прокуратурата, според мен. Тя вече е сезирана. Така? Тези откази за постановяване на данните от експертизата са минали през съдебни дела. Вече 4 съдебни дела са приключени с окончателни решения и те постановяват да бъдат предоставени необходимите данни. За да бъдат прикрити, министър Вежди Летиф Рашидов издава на 17 март тази година заповед, противоречаща на Закона за културното наследство, с която засекретява за служебно ползване тези данни от експертизата 2014 година. Тоест той става съучастник в укриването на тези данни. Паметниците на културата имат голяма стойност както за нас, като народ и държава, така и за останалия свят, защото са материално свидетелство за творческия гений по принцип. Най-висшето проявление на духовните и естетическите търсения на човешката душа. Затова и трябва да бъдат опазвани. Удължаването на техния живот ще даде възможност на много бъдещи поколения да се докоснат и да проумеят кодираното послание на различни култури. За да се случи това обаче е необходимо тези ценности да стигнат до хората. Облагородяващият ефект от културата може да настъпи едва след нейното разпространение. Как да стане това? Като разнасяме съкровищата си из целия свят или като докараме целия свят у нас, за да ги види? Първият вариант се е случвал много пъти. Още от далечната 1958 година тракийските съкровища обикалят света. Вторият вариант е по-трудно осъществим. Министърът на културата и премиерът очакват 4 милиона души да видят тракийската изложба в Лувъра.
В никакъв случай толкова хора не могат да дойдат в България, за да разгледат същата изложба. Но колкото и малко да са посетителите у нас, те все пак ще могат да научат много повече за България и нейната древна традиция тук, на това място. Ще видят много други неща покрай съкровищата, ще общуват с българи, ще създават контакти и приятелства и съвсем не на последно място ще похарчат парите си у нас, което, както и да го гледаме, си е доста по-изгодно. Сега, а и в миналото, към самата изложба се подготвя съпътстваща програма. Гастроли на певчески и танцови ансамбли, прожекции, възстановки, какво ли още не. Във всичко това, разбира се, няма нищо лошо. Проблемът се крие другаде, а именно в опазването и съхранението на безценните експонати. Добре, какво според тебе искат да укрият? Ти следиш тези неща много отдавна. След малко искам да поговорим и за личният ти мотив да участваш в тази твоя битка, защото тя си е изцяло твоя, доколкото разбирам. Не само. Има съмишленици, с които работим заедно. Все пак истината интересува много хора. Да. Добре, защо всичко е така засекретено? Защо липсват документи, липсва информация за това съкровище? Необяснимо е. И единственото разумно обяснение е, че се случва нещо нередно. В противен случай би трябвало да няма никакъв проблем с постигането на информация, която по закон е публична. Няма разумно обяснение на това нещо. В същото време Прокуратурата на Република България губи някои документи, които са предоставени на нея и доказващи извършени стопански престъпления. Само набързо да изреда някои. Разликата в размерите и теглото на панагюрското златно съкровище при различните му вписвания в това са официалните документи от музейните архиви. Същите музейни архиви, които в момента вече са секретни според заповедта на министър Вежди Рашидов. Липсват отчетни обозначения 66 години на това съкровище. Тоест, само да поясним за зрителите, всяка една културна ценност, всеки един паметник на културата има такива обозначения. Да, те са задължителни по закон. Да. И като инвентарен номер. Най-грубо казано, един инвентарен номер, чрез който се контролира присъствието на дадена вещ. При панагюрското златно съкровище няма такива номера, така ли? Точно така. Или просто не сме ги виждали, може и те да са засекретени? Няма, не съществуват. Не съществуват такива номера. Има ли твърдение на официални лица, които казват, че няма такива номера? Има документи, които официални лица и институции казват, че липсата на тези отчетни обозначения е констатирана. Това е РАМ Пловдив и Инспектората към Министерство на културата по опазване на движимите паметници на културата. Или няма такива инвентарни номера, или дори те не са ги виждали? Не, официалният документ е отчетните обозначения липсват. Значи е имало такива. Установена е липсата на задължителни отчетни обозначения. Според организаторите, експозицията ще бъде видяна поне от 4 милиона посетители. Освен повод за гордост, това било и надежда, че оттам ще проистекат ползи и за бизнеса. Чудно ми е как си представят това тези, които го говорят. Нали всички посетители на Лувъра ще видят най-ценното, което имаме в областта на културата? Разбира се, че има още за какво да посетят България, но след като са видели есенцията на една култура дошла на крака при тях, заслужава ли си да бият онези хора в Лувъра път до тук? Има такива, които ще го направят, но те в никакъв случай не са болшинство. Много по-вероятно е в България да бъдат привлечени повече туристи, ако има какво да им покажем тук, на място. Защото всички те биха дошли по-скоро за да видят тези безценни културни паметници, не за друго. Нито за българските еднозвездни и двузвездни хотели и курорти, нито за невероятното ни гостоприемство, нито за прекрасните магистрали, дори не и за насладата от пътуването с българските държавни железници. Те биха дошли единствено и само за да видят образците на древната ни култура. Вместо това, стратезите на българската културна политика решават да изпратят най-ценното, което имаме на поредното турне. Възможно ли е да са правени копия на панагюрското златно съкровище? Да, правени са
Вече не искам да ги броя колко копия на Панагюрското златно съкровище, като всички, с изключение на няколко, са изработени абсолютно незаконно. Първо по закон, допреди 2009 година, копия на културни ценности могат да бъдат до 2 броя. Сегашният закон разрешава до 3 броя копия на културни ценности. Какво се установява за Панагюрското златно съкровище? Ще се опитам набързо да ги прелистя копията, които са доказани с документи. Другите, които не можем да докажем с документи, но съществуват, няма да ги засягаме. Да, добре. 1958 година. За сега това е първият документиран акт на копия на Панагюрското златно съкровище. 1963 година, 1968 година, 1974 година, 1980 година, 2009 година. 2011 копия, 2 копия. Едно много странно копие, подарък от президента Първанов на президента Дилма Русев. Панагюрското златно съкровище. Панагюрското златно съкровище. 9 съда от Панагюрското златно съкровище, изработени от чисто злато, подарени на най-високо международно ниво. Оказва се, че са произведени незаконно. Да. Естествено, резултата остана в мъгла. Възможно ли е да са правени копия на Панагюрското златно съкровище с цел тяхното опазване и съхраняване? Да речем да се направят копия, които да пътуват свободно по света, а оригиналите да останат тук в нашите музеи, да не се пипат толкова, да не се сменят климатичните условия, при които те биват експонирани, с цел тяхното бъдещо опазване и съхраняване по-нататък. Разбира се, много благородна и добра идея, но има закон. Той постановява 2 копия до 2009 година и 3 копия след 2009 година. Какво се получава обаче на практика? Практически всяка власт подарява, произвежда, разрешава производство на копия, включително, тук мога непременно, дори не бих искал да си помислям каква индустрия може да се заформи за една петилетка производство на копия. На мен почва да ми прилича всичко като случая с българската роза. Нали? Навсякъде подаряваме мускалчета от българска роза. Нали? Вместо тази културна ценност да я държиме под най-строга секретност тук в България и да караме целия свят да идва, да я види, защото това си заслужава, нали? Ние произвеждаме копия, смъкваме неговото качество по този начин и ги разхвърляме из целия свят. С една малка подробност. Розовото масло всяка година се произвежда и произвежда и произвежда. Докато Панагюрското златно съкровище е единствено. Е единствено, да. Макар че ние вече не знаем дали е единствено, но доколкото... факт е, че никой не знае къде се намира оригинала. Включително и в момента водим отново и отново съдебни дела, за да получим някакви данни, доказващи, че оригинала е тук. Трябва ли да продължат тракийските съкровища да обикалят света? С оглед на опазването и защитата им, тези ценности е по-добре да останат в експозиционните зали на България. Със сигурност съкровището няма да бъде видяно от толкова много посетители, колкото очакват в момента. Но бизнесът би спечелил много повече от посетители, които ще дойдат в България. В този случай ползите за държавата биха били много по-реални. Какво ще искат да видят у нас чужденците, когато най-ценното, което имаме, сме им го занесли на ръце? Не случайно президентът на Лувъра, Жан-Люк Мартинес, благодари на Вежди Рашидов за най-големия подарък, направен от България на френската научна общност. Пътуването на подобни ценности излага на риск опазването целостта на безценния предмет. Да вземем, например, шедьовърът в тази изложба. Бронзовата глава на Сефт III. В целия свят няма запазен друг скулптурен портрет от бронз на елинистически владетел. Това е първият по вида си скулптурен портрет в цялата европейска цивилизация и според единодушното мнение на специалистите, единственият такъв. Да притежаваш подобна ценност, която показва как е изглеждал в детайли владетелят на твоя народ преди 2,5 хилядолетия,
и да я премяташ по кашони, летища, багажници и така нататък е твърде неразумно, защото излагаш на риск от разрушаване на артефакт, който е безценен за науката, особено за тракологията. И да се върнем към 76-та година. Комитета за култура и изкуство разрешава на Метрополитен музей Да направи копия. За 7 години да произвежда и продава копия на ред тракийски съкровища, не само панагюрското, в цял свят с ексклузивни права. Тоест, има ли такъв индустрията, това е договора, който е подписан от представител на Комитета за култура. Какви са доказателствата за съществуването на този договор? Документ? Да, на този договор. Това е преписка с Метрополитен музей, в която официално ми е предоставен този договор. Ти го притежаваш? Точно така. В продължение на 6 години да бъдат изготвени копия на панагюрското... Произвеждани и продавани с ексклузивни права в цял свят копия на нашите тракийски съкровища. Сега се замислям, понеже аз правих няколко материала за пътуващите тракийски съкровища в минали години и докато изложбата Тракийско изкуство и култура е била в Мексико, един мексикански вестник, El Sol de Mexico, ако не се лъжа, видя го в архива, пише как когато вече са смъквали експозицията от Музея за изящни изкуства в Мексико Сити, са дошли представители на Метрополитен музеум от Ню Йорк, които много внимателно са прегледали по-ценните експонати от цялата изложба, направили са замервания, много подробни снимки. Това нещо е направило впечатление на журналистите. Тоест, било е при всички положения преднамерено и доста явно, щом е било поместено в медиите. Може би това е било началото на... Това е било началото на индустрията, за която говорим. Да. Добре, това прилича на девалвиране на стойността на такива ценности. Точно така е. Умишлено действие с цел девалвиране или поне резултата е девалвация. Резултатът е такъв, да. Резултатът е девалвация безспорна. Най-малкото странно е на всяко едно официално посещение Вежди Летиф Рашидов, като сегашен министър на културата, да подарява и продължава да подарява копия на фиалите и на ритоните и на амфорите от панагюрското златно съкровище. Най-пресният пример е сега в Париж. Отиваме да покажем изложбата и почваме да подаряваме копия на директорката, на министърката на културата на Франция, извинявам се. Продължаваме. А на Вежди дали му подариха копия на Джокондата? Да, примерно. Примерно. Или на Национален исторически музей има ли копия на Давид на Микеланджело? Например. Да. Защо се случва това, не мога да отговоря в момента. Вероятно става въпрос за пласиране на продукция, която в повечето случаи е нелегално произведена. И това бих могъл да го докажа с документи, включително са текли и дела по това производство. Но се оказа, че прокуратурата взе, че изгуби преписките. И не знаят къде се намират. Още нещо искам да попитам. На едно место твърдиш, че панагюрското златно съкровище не е археологическа находка. О, да. Какво точно означава така. това? За да бъде археологическа находка, панагюрското златно съкровище би следвало да бъде открито при теренни проучвания от екип археолози. Това е постановлението на закона от 911 година до ден днешен. Както всички знаем, в тази история, панагюрското златно съкровище е случайна находка, намерена на частна земя от граждани на Народна република България тогава и според действащото и законодателство, член 16 от Закона за старините, тази находка е частна собственост. Ето веднага правим аналогията и с издаването на документи с невярно и подвеждащо съдържание относно статута на земята, на която е намерено това съкровище. Защото, бидейки държавна собственост,
тази земя, намереното на нея е на държавата. Но се оказва нещо друго. В най-върлите времена на социализъм, 1956 година, една вдовица, наследничка на Георги Нетков Топалов, осъжда Народна република България, че използва незаконно нивата й. Това е нивата, на която е открито Панагюрското златно съкровище. И този акт доказва, че дори и тогава тази земя е останала частна собственост. Едно разследване, направено в архивите, доказва нещо още по-интересно. Тази земя никога, нито за миг, не е била собственост на държавата през изминалите 100 години. И ето ви го, нито за миг. Нито за миг. И ето ви го престъплението. Ние казваме, че земята е на държавата, прибираме каквото е намерено, вписваме го в РАМ Пловдив и става наше. След като става наше, започваме да си правим копийца, да си въртим далаверките, да се разхождаме по цял свят и да се пъчим. А снимката на братя Дейкови до 2009 година липсваше в всички музеи в страната. И не само това. Имената им липсват в абсолютно всички научни архиви на музеите до 2009 година. Като откриватели дори. Това е незаконно. Да. Това е укриване на истината. Това е направено умишлено. Както и сегашното име на изложбата в Париж. Епопея на тракийските царе. Археологически открития в България. Поне 5 от тези съкровища не са археологически открития в България. И пъчещите се там археолози са най-обикновени лъжци. Измамници. И те го знаят много добре това нещо. Да. Излишно е в този случай да питам дали след като е било намерено съкровището на територията на една частна нива и е отнето от държавата, собствениците да са били обезщетени, поне със стойността на... За да не бъде съвсем гола историята, им дават една награда, която е 300 000 стари лева. 300 000? Да. Веднага... Там много пари или малко пари? Веднага правим аналогията. 300 000 лева преди 10 години, преди хиперинфлацията, бяха точно 300 лева. 300 лева. Абсолютно същата ситуация е била в периода 48-52 година. Едно към едно. Тоест не са взели точно пари. 3 нули девалвация. И големите приказки, че братя Дейкови станали бейове, са абсолютно долна лъжа. Братя Дейкови живеят в бащината си къща до края на дните си. Никога не са строили прогимназии. Да. Но това са подробности, които могат да бъдат лесно доказани. Къщата още стои, между другото. Здраво строителство. Каменари са е правили. Какви рискове и опасности за опазване целостта на културните ценности крие тяхното изнасяне зад граница, откриваме в доклада на Васил Василев, химик-реставратор към Националния археологически музей при Българската академия на науките, до заместник-председателя на Комитета по култура. Това е доклад от 1978 година. Васил Василев пише: от 10 години работя по консервацията на предметите, включително по изложбата. Заради непрекъснатите пътувания, експонатите се опаковат и разопаковат на всеки 2 месеца. Транспортират, устройват се в зали с различен климатичен режим и експонатите постоянно се пипат с ръце. Като резултат от това, каза Васил Василев, се оказа, че повечето предмети са с повреден защитен пласт и са започнали да се покриват с черни петна. В изложбата има много ценни предмети, чието състояние може да бъде добро, ако стоят на постоянните си места в експозиционните зали на нашите музеи. Край на цитата, казва реставраторът Васил Василев от Българска академия на науките
в края на 70-те години. По принцип винаги съществува риск от повреждане на някой безценен експонат. Реставраторът от БАН Васил Василев споделя, че преди откриването на изложбата в Будапеща трябвало да се обработят 117 сребърни предмета, които поради непрестанното преместване от едно място на друго, били вече увредени. Така, например, в своите доклади научните работници споделят за един особено показателен случай. Ето какво свидетелства делегатът на тракийската изложба в Прага Витко Ангелоев. Той пише в своя доклад: с демонтажа се занимаваха хора не специалисти, които се отнасяха недобросъвестно към поетите задължения и работеха грубо и с неразбиране. Изпускаха експонати на пода, с груби клещи ги сваляха от паната, като че ли разковават щайги, а не ценни и уникални предмети. Чух звук от падане на предмет, продължава Витко Ангелоев. На място видяхме, че шлем-маска от Пловдив, списъчен номер 425, е паднал от стъклената полица, която не е била закрепена по необходимия начин, за който помолихме. Край на цитата. Какви вреди настъпват вследствие от падането на шлема-маска от Пловдив, научаваме от един друг доклад на делегата на изложбата Гаврил Лазов, делегата на изложбата в Прага и в Братислава. Гаврил Лазов казва: от удара при падането двете части на предмета са силно повредени. Става въпрос за маската шлем от Пловдив. Брадата и задната част на бузите от маската са на различни по големина късове. Шлемът е счупен на 3 големи къса. Край на цитата. Реставраторът от Българската академия на науките Васил Василев споделя: случаят с счупването на шлемът маска от Пловдив е достатъчно показателен. Сега за неговото реставриране са необходими много време и усилия, но самият характер на повредите не позволява да се достигне предишното му състояние. Край на цитата. Васил Василев пише в своя доклад до Комитета по култура, че в също такова застрашено състояние са и сребърната амфора от Дуван Ли, нагръдника от Мезек и други експонати. Реставраторът предлага на Комитета по култура да се осигури изработката на точни копия от същия метал за Панагюрското съкровище и други предмети, които се драскат при всяко ново експониране. Специално за случая с маската и апликациите, Васил Василев предлага да се направят точни копия, а оригиналите да се оставят в нашите музеи. Добре, от тук насетна на къде? Какво възнамеряваш да правиш? Докъде си стигнал с делата, които водиш? Делата са много. много. Каква е крайната ти цел? Крайната цел е истината. Да излезе наяве. Истината да излезе наяве. Защото по този начин, злоупотребявайки, държавата стимулира незаконната търговия на културни ценности. Злоупотребявайки по този начин, държавата кара нейните граждани, намирайки нещо на нашата земя, да злоупотребяват и да го разпродават, да го носят в багажници, в коли и така нататък с велосипеди извън граница. Държавата, не спазвайки собственото си законодателство, стимулира черноборсаджийството на културни ценности. По този начин ние си продаваме историята, паметта. Ние си продаваме миналото. Подаряваме, дори, както казва. В общи линии го подаряваме дори, да. Защото едно копие, изработено от чисто злато, цитирам официален документ, подарено на международно ниво от президента Първанов към Дилма Русев, оказал се незаконно произведен, без разрешение и без санкция на министъра на културата. А това е абсолютно задължително по закон. Просто президента Първанов решил, подарил. Направил и подарил. Има там една още по-голяма пикантност. Същото това златно копие, изработено от чисто злато на 9-те съда на Панагюрското златно съкровище, напуска пределите на държавата без никакви документи. Няма сертификат. Доказвайки този факт, се наложи 3 месеца по-късно Божидар Димитров Стоянов да подписва сертификати,
твърдейки, че това е сертификата на копието на съкровището, който е напуснало държавата. 3 месеца по-късно, след датата на напускането му, Постфактум. това не направи впечатление на прокуратурата въобще. Така завършва Капиталът. Довиждане.